Господине, бихте ли се представили? Таня Георгиев Тонев от Димитровград. Преди 10 години сте идвали при мене на преглед. Да, и Точен ли беше прегледа? не само точен ми неща, които аз не знаех. Откъде ми идва болката е тук. Така, Защо дясното око се налива с кръв и не виждам хубаво. да, Защо имам някаква болка е тук отдолу. да. Аз не ги знаех тези работи. Защо? Само усещах тази болка. За окото си знаеш. Обаче вие ми дадахте 3 билки за тези работи. Така. И аз Дадох бях билките. Какво стана с окото? Ами окото се изчисти, спря да се налива с кръв и даже пердето все едно, че някой ми вареше конци от окото по едно време, така една вечер. И се изчисти край и взех да виждам по-хубаво. И от тогава не е имало проблем. Да, не, много години даже. Еми, Колко? да. 10 години. Добре, 5-6 години са минали, няма този проблем с окото. Не, никакъв проблем от тогава до сега. И Добре. сега идвам просто профилактично. Да. А тая болка тук? Няма я. А тук, където ви казах, че имаш хемороиди, вие не повярвахте. Как ми казахте, че имам вътрешни хемороиди, аз не повярвах, защото не знаех откъде ми идва тази болка пък. Такъм пазя хигиена винаги, обаче беше вярно. Тази болка изчезна. Изчезна с пиенето на билките. Да. Как се чувствате? Ами перфектно. Нямах никакви проблеми. Благодаря ви много за този запис. Ще го пускам на хората да видят, че тия неща са верни и се лекуват. Не само верни. Просто за мен беше нещо. Не знаех от какво е тази болка, не знаех от какво е това. Докторите искаха да ми оперират окото, аз не давах. И с 3 билки... Нещата се оправиха. Да, Няма операция. няма нищо. Благодаря ви много, господине.